останалите участници в катастрофата? На останалите от другата страна. Не са си тръгнали? Не са си тръгнали. В момента се организира с пътна помощ натоварването на пострадалите автомобили, за да може и там да се освободи пътната плавка на магистралата и да се пусне движението изцяло. Но със сигурност това няма да стане до 1-2 часа. Ами стараем се максимално бързо да стане. Вече имаме проблем с този автомобил да го изкараме от товарния автомобил. В момента, в който сме готови, ще го пуснем. Може и да е за половин час, може и да е за 2 часа, не мога да ви кажа. Ами доста са спасителните екипи и на полицията, и на гражданска защита, и на пожарната, и медицински екипи имаше тук на място, може би около 3-4 екипи на спешна медицинска помощ. Държавна автомобилна инспекция беше също така на място, представители на областно пътно управление, стопанина на пътя. Като общо бройка не мога да ви кажа колко са. Колко ли майки дойдоха? 4 мисля. А в коя болница са раненици? В МБАЛ Свети Георги. А това не е ли същото място с катастрофата с автобус? Не, 5 км по-надолу. Добре. Коя катастрофа? С автобус.